Добро утро! Очаква ни предимно слънчево време. Днес вятърът ще бъде слаб, а максималните температури ще са между 20 и 25 градуса. В София след обед се очакват около 23 градуса. И в планините много слънце, вятърът там ще бъде доумерен от запад, северо-запад. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 17 градуса, на 2000 метра около 12. И на петък 13 и в съботния ден ще преобладава слънчево време в страната. Температурите ще бъдат предимно между 22 и 27 градуса. В неделя денят ще започне със слънце, след обед ще има увеличение на облачността, но вероятността за валежи е малка. Температурите ще се задържат без съществена промяна. В понеделник с усилване на вятъра от северо-запад ще нахлува студен въздух. Ще бъде предимно облачно, ще има валежи и температурите ще се понижават. Във вторник сутрин те ще са около и дори под 5 градуса, а максималните стойности ще са едва между 13 и 18 градуса. Застудяването идва, но с него идва и времето за минерални бани и спа. Ние ви даваме идея да изберете разложкото село Баня. Изворите там са повече от 75. Има открити и закрити минерални басейни с изгледи към Пирин, Рила и Родопи. Няма да сбъркате, ако изберете за почивка село Баня. Няма да сбъркате и ако останете с тази сутрин. Хубав ден от мен! Ако са 7.30, в студиото вече е бившият председател на парламента Ива Митева. След като не стана депутат, тя се върна на работа в администрацията на парламента. И преди ден беше съкратена. Нейното обяснение защо и се случи това следва сега. Добро утро! Добро утро! Как разбрахте, че вече не сте на работа в администрацията на Народното събрание? Разбрах, когато ми връчиха вчера сутринта заповедта. Дойдоха в кабинета ми и ми я дадоха. Бях изумена, но не и неочаквано, защото тези процеси започнаха още в началото на 48-я парламент. Госпожо Митева, извинявайте, може ли само да припомните на нашите зрители вашата позиция в Народното събрание и всъщност защо? Разбрахте ли защо ви казват, че няма да работите повече? Не разбрах защо ми казват. Директор съм на дирекция БЯХ, дирекция законодателна дейност и право на Европейския съюз. Всъщност това е основната дирекция, която се занимава с законодателния процес, която дава становища по конституционно съобразността на законите, по съответствието с правото на Европейския съюз, която прави правни анализи и която работи по законите от внасянето им до подписването им и изпращането им на президента. Дирекция е изключително важна за Народното събрание, но за съжаление този мандат, тази дирекция не работи така, както трябва да работи. Защо? Нали вие сте директор? Какво не беше наред? Защото не се иска да се работи по законите, защото това дори, което прочетох като обяснение на парламента за съкращаването на моята длъжност и закриването на дирекцията, е оптимизиране на дейността по правно-техническо обслужване на законодателния процес. Само, че законодателния процес не е само правно-техническо обслужване, това означава, че законите каквито влизат, такива ще излизат. Никой не иска да се работи по законите, да се работи задълбочено и да се правят съответните правни анализи. Сега от парламента казва, че има разпокъсаност на процеса, който е бил обслужван от две дирекции, затова махате едната, въпреки че след това създават и друга дирекция. Сега, през вашия поглед, имаше ли такава разпокъсаност? Няма разпокъсаност, даже дирекцията, много отдавна, да речем, във времето беше една дирекция законодателна дейност, която беше оглавявана от професор Емилия Друмева, но тогава все пак не бяхме и държава членка на Европейския съюз. Обемът беше много по-малък. 2015 година въз основа на една много подробна докладна и един голям доклад, Цецка Цачева всъщност създаде двете дирекции и то след един много обстоен анализ, защото работата на двете дирекции е много различна и беше наложително това да бъде разделено, за да се поеме всяка една дейност задълбочено, така както трябва да се работи. Сега. Това беше правилното решение и настояване на всички работещи в тези дирекции. Кажете ни, госпожо Митева, защо съзирате политическа атака срещу вас?
Съзирам политическа атака. Първо да довърша за дирекциите, че тази дирекция, на която аз бях директор, се казва Законодателна дейност и право на Европейския съюз. Тя се закрива. А другата дирекция, която, забележете, се казва Пленарни заседания, парламентарен контрол и финални текстове, изведнъж става Законодателна дейност, парламентарен контрол и право на Европейския съюз. Тоест вашата комисия. Тоест с наименуванието на дирекцията, на която аз оглавявах, само се добавя парламентарен контрол. Махат се отделите, за да не може да ми се предложи аз да бъда преназначена като началник. И се прави една дирекция от 50-ти души, в която ще влизат и пленарни контроли, и законодателство, и всичко на куп. Защо обаче вие мислите, че това не е преструктуриране, а по-скоро политическа репресия? Първо, това е хаос. Това е хаос и това няма да доведе до нищо добро. И второ, защо е политическа репресия? Защото, както отбелязах още в началото на 48-я парламент, аз бях предупредена по много интересен начин чрез депутата Лъчезар Иванов, който е казал на един купон на бивш колега от ИТН, че она е вашата, ще бъде уволнена още първия ден. Още от първия ден започна този натиск спрямо мен. Аз излязох в неплатен отпуск тогава. Януари месец разбрах, че Вежди Рашидов е образувал дисциплинарно производство срещу мен. Кажете, как започна този натиск? За какво говорите? Започна за моето махане, за моето напускане. Защо? И защо излязохте в неплатен отпуск? Няма как да ме освободят. Аз излязох в неплатен отпуск, защото разбрах, че ще започне производство срещу мен. Реших малко да преосмисля нещата и да видя на къде да тръгна. Вежди Рашидов започва дисциплинарно производство. Да, Вежди Рашидов образува дисциплинарно производство срещу мен. Назначава се вътрешен одит. Решението на така доклада на одита е много смешен. Най-интересното е, че те ми правят одит като председател на парламента, паралелно като с това като директор на дирекцията, което е пълно безобразие. Аз предполагам, че ще изкарам този одит в публичното пространство, за да се види как вътрешният одит се използва наистина за политическа репресия. Какви и защото в моето положение са много хора в цялата администрация и даже така подготвям и статия по този въпрос. Заключенията са много смешни. Започва се много гръмко и след това се завършва с предложение за понижаване в ранг. Явно не му е стигнало времето на Вежди Рашидов да му уволни, защото всъщност обясненията трябваше да ги дам пред новия председател на парламента. Дадох около 13 страници писмени обяснения, в резултат на което не ми е наложено дисциплинарно наказание. Предполагам, че производството е прекратено. Също нямам резултат какво се случи сега, там. Това обаче като разстояние във времето от началото на годината, сега сме 10-ти месец. Да, защото има... просто имаше нов парламент. 8-9 месеца. Защото вътрешния одит му е трябвало време за да направи доклада. Има срокове и защото парламентът се разпадна. А защо според вас не ви искаха? Защо и Вежди Рашидов и Росен Желязков искаха вие да не работите в администрацията? Знаете ли, когато колега депутат вече в 49-я парламент от Има такъв народ е попитал директно в очите Вежди Рашидов защо води дисциплинарно производство срещу мен, той първо отрекал, след това е казал защо я защитаваш, тя нали вече не е от Има такъв народ, и след това е казал тя е твърде независима и неуправляема. Значи, независимите хора не се ценят вече. А вие говорихте ли с господин Рашидов след това? Не, не съм говорила. Той също не е пожелал да разговаря с мен. Виждам, че сега обикаля студията предвид неговото напускане от парламента и не е честно и е грозно от негова страна да го прави при положение, че той е поступил по същия начин. След като ходи, аз го призовавам да каже кой го накара да образува това дисциплинарно производство срещу мен, тъй като той преди това многократно заявяваше колко е доволен от мен, как сме работили по закони. А и кой го е накарал според вас? Съм му била полезна. Ми предполагам народни представители от политическа партия ГЕРБ. А има ли разочарование? Да. Знаете ли, защото когато Има такъв народ влезе в Народното събрание 45-я парламент и когато конфигурацията се промени, аз като председател на парламента върнах главния секретар на Народното събрание, който беше тогава. Той беше по споразумение. Си го върнах на старата длъжност, Министерство на правосъдието. И след това назначих един вътрешен одит и проверка. Може би моя грешка беше, че не извадих резултатите от вътрешния одит.
те бяха скандални, но аз не исках да унижавам бившия председател на Народното събрание. Всеки може да поиска този доклад от Народното събрание и може да поиска изпращането му в АДФИ. Аз не го направих, първо защото времето беше много кратко при нашите парламенти и второ не го направих, защото не исках да унижавам предишния председател на Народното събрание. Припомнете ни кой беше предишния председател на Народното събрание? Цвета Караянчева. Какви нарушения допуснала тя? Момент. Чакайте, казвате, финансовата инспекция трябва да бъде сезирана, а вие не сте я сезирали. Аз не я сезирах, аз ви казах защо. Защото първо времето беше много кратко и второ, защото прецених, че по-добре следващия председател на парламента, когато има така постоянно действащ парламент, прецени, че трябва да го направи. Има ли финансови нарушения, които сте открили тогава? Да, има и то големи. И то в огромни размери. Не искам сега да изкарвам информация. Поискайте го. Може да го поискате по закона за достъп до публична информация. В каква посока са тези нарушения? Ами нарушения свързани с изграждането на пленарната зала, с хранителния комплекс. Мога само да кажа, че в момента така наречена нова пленарна зала, за която са дадени толкова много пари. Да, 20 милиона. Да, тя няма дори озвучаване. Смятате ли, че е нормално да се влезе в пленарна зала, в която няма озвучаване и система за гласуване? Системата за гласуване за пореден път е преместена старата система в новата сграда и системата за озвучаване в момента се озвучава от фирма за концерти. Тоест тези финансови злоупотреби са около ремонта и преместването, което един път стана, докато има такъв приблизителен размер на тези злоупотреби. Не искам сега да го коментирам. Може би ще дойде времето и за този коментар. Ние ще поискаме този одитен доклад. Само да кажем, че се обърнахме към партия ГЕРБ с покана за техен представител да реагира на твърденията, които госпожа Ива Митева още от този ден има и обяснението и за отстраняването и от длъжност. Отново отправим покана и към председателя на парламента, и към Вежди Рашидов, и към Цвета Караянчева, очевидно, за да продължим този разговор за преструктуриране или за политическа чистка. Става въпрос. Разговорът ни по тема с случващото се в Израел и в Газа продължава. Това е, между другото, и основна тема и в работата на нашите народни избранници днес, които пък ще имат председателски съвет. Вчера имаше консултативна среща при държавния глава Румен Радев. Наш гост сега е Стефан Тафров, дипломат и човек с много познания, дори и в тази част на земното кълбо. Добро утро. Добро утро. Вчера среща за сигурността при президента без лидерите на политическите партии в българския парламент, а днес среща на същите тези лидери без президента в Народното събрание, викат шефовете на службите. Какво казва България с това си поведение на институциите в този ключов момент? Вижте, важното е, че България реагира на време и достойно на това, което се случва в Израел, като осъди категорично терористичният атака на Хамас и също така прави възможното за репатриране на българите, които трябва да се върнат от Израел, които било са туристи, както бяха вашите гости, било са хора, които постоянно живеещи. Така че в това отношение България не се отличава от другите членки на Европейския съюз и съвета и НАТО. Това е мога да... От международна гледна точка поведението на България изглежда много добре. Пряка заплаха няма като констатация и на службите ни, и от докладите, които до момента идват от Държавната агенция за национална сигурност, но все пак има ли рискове пред България, господин? Разбира се, че има рискове, когато има война в един регион, който е близо до България. Тъй като това, което се случи с тази терористична атака, е действително безпрецедентно. Никога от създаване на израелската държава до сега не е имало толкова много жертви за толкова кратък период от време. Всъщност от Холокоста, фактически, за първи път сега толкова много евреи загиват, граждани на Израел, пък и на други националности. И това дестабилизира целият регион. Има опасност от ескалация, има опасност от нападение на Хезбола от север срещу Израел. Ако Иран реши да натисне копчето на Хезбола, знаете, това е организация, която е изцяло подчинена на Иран. И това всъщност е целта на терористите, на Хамас, да създадат една динамика, в която палестинците на западния бряг, Хизбула на север, се присъединят към тях и започнат да оказват натиск на Израел.
и да се сложи началото на един цикъл на още повече насилие, така че да бъде дестабилизирана израелската държава. Корена на проблема в Близкия изток по отношение на Израел е, че част от палестинците, в мисъл, не само част, доста значителна част от палестинците, не приемат самото съществуване на израелската държава. Тоест искате това да кажете, че цивилното население е съпричастно с каузата да. На Хамас. Значи това е водещата идеология. Така и това е в училищата, в образователната система. Дори президента на Махмуд Абас не си позволява да прави антисемитски коментари най-редовно. А се смяташе до неотдавна, че той е някакви легитимния партньор на международната общност в опита за урегулиране на палестинския въпрос. Проблемът на международната общност в момента е, че от палестинска страна няма с кого да се разговаря. От една страна имате ивицата Газа е контролирана от терористична организация, каквато е Хамас, и което се доказа, за съжаление, с последните събития. От друга страна имате Махмуд Абас и цялата тази това палестинско правителство на Западния бряг, което е скарано с Абас, с Хамас, освен това, и което е делегитимирано, защото от 15 години там не е имало избори. Той не е, Абас не е демократично. Избори обаче имаше много в Израел, господин Тафров, да. Ще да поговорим малко и за случващото се от другата страна на ивицата Газа. В Израел вече има военен кабинет, кабинет на извънредното положение, който събира и опозицията и Бенямин Нетаняху. Какво означава? Това искат да си развържат ръцете, за да могат да водят пълномащабна война ли? Вижте, израелците са абсолютно прави в това, че те усещат, че е заплашено от тяхното съществуване. Това е основа. Отново се връщам към това. Когато представете си, ние в България някой да поставя под съмнение съществуването на българската държава. Как бихме... Все пак бихме се обединили, колкото и да сме разделени. Всъщност, вие единственият път, който описвате, е войната. Ами това е, за съжаление, в момента. Докато не се изкорени тероризма в лицето на Хамас, няма как да се говори за никакви други опити за трайно решаване на въпроса. Така че това, което ще предстои, е много жестоко, много кърваво. Ще бъде много трудно за израелската армия да унищожи Хамас, да унищожи най-малко способностите, военните способности на Хамас, които се оказаха много по-големи, много по-значителни. Какъв е потенциала? Може ли да се говори? Какъв е потенциала военния на Хамас? Има ли вече по-ясна представа? Потенциала се оказа много по-голям, отколкото се очакваше. Той, разбира се, е създаден с помощта на Иран и индиректно на Русия. Е сериозна заплаха за съществуването на израелската държава. И той трябва да бъде унищожен. Проблемът е, че Хамас, терористите на Хамас държат като заложници цивилните палестинци в Газа. Това е проблемът. И те също ще пострадат от тази война. И това е истина. Рисковете Израел, докато разчиства там тази територия от терористите, да използва несъразмерна сила. Има вече официални предупреждения от държави. Когато се борите с терористи, разбира се, че има опасност от щети в срещу цивилното население. Какъв ефект произвежда спирането на интернет, на електричеството, на водата? Това, за което алармира ОНЕ, че трагичен, разбира се, е на ръба на хуманитарна катастрофа това. Сега, тук именно е ролята на регионалните държави, най-вече на Египет. Египет може много да помогне, като приеме на своята територия, това, което до този момент Египет отказва да направи толкова дълги години, голяма част от цивилните в Газа, и такива разговори са в ход, в тях участва Съединените щати, Израел и Египет. Те оказват всъщност натиск върху Египет да отворят границата, тъй като знаете, че южната част на ивицата Газа граничи с Египет, и да поемат голяма част от цивилното население, така че да се избегне големия брой цивилни жертви. Благодарим ви. Продължаваме сега с поглед и към вътрешната политика, тъй като сме в рамките на предизборната кампания. Остават малко повече от 2 седмици до изборите. Време за социологията и после дебата за Перник.
Дебатите в тази сутрин вече започнаха и след Благоевград, Бургас и Пловдив е време за Перник. Знаете, в 8-те дебата, всеки вторник и четвъртък, ви показваме някои от най-интересните битки за местна власт, за да бъдем максимално близо до нагласите на избирателите. Участниците във всеки дебат ще бъдат подбрани след специални експресни проучвания на нашите партньори. Това са социологическите агенции Alpha Research и Market Links. Ще ви покажем данните за избирателната активност в различните градове, основните проблеми за хората и, разбира се, електоралните нагласи. Данните днес са от експресно регионално проучване на Alpha Research за община Перник, проведено между 4 и 10 октомври тази година по поръчка на BTV. Изследването е представително за пълнолетното население с право на глас за местните избори тази година в община Перник. Използване сертифицирана двустепена извадка с квота по основните социално-демографски признаци. 500 граждани са анкетирани. Информацията е събрана чрез пряко стандартизирано интервю по домовете с таблети и чрез телефонно интервю. Да. Много сложно стана, но са много интересни пък данните. Данните ни отварят наистина картината и са показателни за това, което се случва по градове. С нас вече е Геновева Петрова, социолог от Alpha Research. Добро утро. Добро утро. Започваме с нагласата на перничани. Колко от тях искат да гласуват към този момент? Ами това, което измерваме в рамките на проучването е така намерение за участие в изборите от порядъка на 52%. Ако трябва да го сравним, това е интерес по-висок от интереса, който имаше към предсрочните парламентарни избори в региона, който се движеше от порядъка на 40%, но пък се измерим с активността, която беше регистрирана на предишните местни избори 2019 в първия тур. Така че, с две думи, по-висок интерес към местните избори, отколкото към предсрочните парламентарни избори, които току-що отминаха. Само да го сравним и с Бургас, където бяхме с данни от там само преди два дни. Там 33% от хората в града твърдо бяха решили да се включат в местния вод. Тоест Перник са много активни в желанието си да изберат кмет. Ами вижте, първо, да, можем да сравняваме общините, но по-добре да търсим причините вътре в самата община. И ако трябва да откоря на какво по всяка вероятност се дължи този по-висок интерес, ние открояваме два фактора. Единият е силен мажоритарен елемент на участниците в местните избори и другият е така силен местен фактор, нека така да го наречем, да го обобщим. Какво имам предвид? Всъщност тези два фактора, те превръщат Перник, една от общините, областни центрове, в своеобразно предизвикателство за всички парламентарно представени партии и по-специално за управляващите към момента на изборите парламентарни партии. Имам предвид следното. Ако се припомним 2019 година, тогава кметската надпревара беше спечелена от господин Владимиров в много спорна битка в два тура. Той тогава беше кандидат на парламентарната опозиция. Точно така. И интересното, че на първи тур той беше с по-малко гласове от неговия опонент, но на втори успя да наделе. Успя да консолидира така противниците на своя опонент. А друг интересен момент, който може би също трябва да припомним от 2019 година, беше избор за общински съветници. Перник има общински съвет, който разполага с 37 места. 9 листи успяха тогава да вкарат свои представители в общинския съвет. 3 от тези листи бяха на парламентарно представени политически сили, 6 на местни коалиции и така чисто местни формации. Затова казвам, че мажоритарният елемент и местният фактор са всъщност много силни мотиватори, нека да кажем, за местните граждани да гласуват. Разбира се, проблемите, решенията и начинът, по който е управлявана общината през последните 4 години, също имат значение. Сега обаче резултатите са различни и дори може би сме на ръба на това да видим победител още на първия тур. Кажете ни какви са резултатите, които вие... Ами с убедителна преднина в кампанията към момента е действащия кмет господин Владимиров, 63% от така решилите да участват във вота и това прави наистина картината, т.е. хипотезата, изборът да се реши в един тур, много по-възможно. Нека само и за нашите зрители да погледнат резултатите на първите четирима. Досегашният кмет Станислав Владимиров е първи с над 63% подкрепа от анкетираните. Кандидата на Възраждане Радослав Червенков има 12,8% подкрепа. Кирил Леонов от БСП, коалиция БСП, събира 8,8%. На четвърта позиция Георги Недев от Продължаваме промяната, Демократична България, малко под 7%.
Да, нека само да кажем, че след малко те ще бъдат тук и ще защитават основните си тези. Те вече са и тук и са в готовност и да изтеглят номерата, с които ще участват в най-интересната част от нашите дебати, така наречения кръг кръстосан огън. Сега наш асистент ще даде номера и на абсолютно произволен принцип. Всеки от тях ще изтегли номер от 1 до 4. Това ще е поредността, защото ще се задават въпроси. Виждате наживо в момента това тегляне. Ето, кандидатите теглят, виждате ги там. Сега ще разберем и кой първи ще задава въпрос. Първи е участникът на Възраждане, Радослав Червенков. Той ще задава първи въпрос на кандидатът на БСП Кирил Леонов, той пък на Георги Недев, а Георги Недев на Станислав Владимиров. Станислав Владимиров ще затвори финален въпрос към кандидатът на Възраждане. Ами, ще бъде интересен нашия дебат, защото пък са много конкретни и много взискателни хората, които са участвали в проучването на Alpha Research по отношение на сферите на живот, които очакват да бъдат подобрени в града. И нека, както повелява закона, да кажем, че експресното проучване, което видяхте преди малко за община Перник, е проведено в периода 4-10 октомври. От Alpha Research по поръчка на BTV изследването е представително за пълнолетното население с право на глас за местни избори в община Перник. Използвана е стратифицирана двустепенна извадка с квота по основните социално-демографски признаци. Анкетирани са 500 граждани, а информацията е събрана чрез пряко стандартизирано интервю по домовете с таблети и чрез телевизионно интервю. Ами, време е за новините, а след това започва битката за Перник. Здравейте, започват новините в 8. Заради военните действия в Израел и Украина, днес ще заседава Председателския съвет на Народното събрание. В заседанието, което започва в 11 часа, ще участват председателя на парламента и лидерите на парламентарните групи. На срещата са поканени премиерът, министъра на външните работи, на отбраната, на вътрешните работи и ръководителите на службите за сигурност. Темата на заседанието е националната сигурност в контекста на случващото се в Израел и Украина. А с нощи от Тел-Авив в София пристигна още един самолет на израелската авиокомпания Ел Ал с хора, бягащи от конфликтната зона. Това е редовен полет, следващият, който може да превози още българи до София в петък. За сега държавата не планира специален курс, който да прибере бягащи от войната. Ситуацията в Израел остава напрегната. Министерството на външните работи призова българите, които се намират в страната, да се регистрират в посолството, независимо дали желаят да напуснат Израел незабавно или нямат такива намерения. Събота беше като някакъв кошмар, който... Да, никой не очакваше, никой не знае, че се случи. И го виждате по телевизията и това, което виждате е реалност и е станало. Не съм видяла всичко. Но да, преживяхме един голям страх, който... преживяхме сирени, преживяхме ракети, преживяхме неща, които не знаехме, че се случат. Това, което е много важно за тази ситуация, е хората наистина да разберат ужаса от тази ситуация, че това са цивилни хора. Войните са много тежко нещо, те се случват, но когато някой толкова варварски избере да убие цивилни хора, това не е просто акт на война, това е акт на невероятна омраза и човеконенавист. В студиото на тази сутрин имаш още разкази на хора, които се върнаха с нощи от Израел. Чуйте. Колко по-различен е този път за вас и тези дни, които прекарахте в наистина много инфарктна ситуация? Определено изключително различно от това, което сега сме виждали, преживявали. До голяма степен, така с една дума, стрес. Наистина не сме попадали и за нас беше така ново преживяване. Докато спяхме, изведнъж просто се чуваха сирените, чуваше се това, те бумове от ракетите. И събудихме се, нали? Веднага аз отидах при... на нашата стаята. Викам, какво се случва? За първи път ми се случва това нещо. Не съм присъствала на такава война. И веднага стояхме, нали, гледах по новините, но там те са на друг език. И не разбирахме много какво се случва. Първи вот на недоверие към кабинета Денков. Депутатите се събират извънредно, за да обсъдят искането на опозицията. Миналата седмица Възраждане, БСП Има такъв народ и независимия народен представител Радостин Василев внесоха искането в парламента. Мотивът е политиката на правителството в сектор енергетика. Призивът за оставка дойде на фона на напрежението в сектора заради изпратените до Брюксел териториални планове за въглищните райони и последвалите протести на енергетици и миньори. Така, предизборната ваканция на парламента беше прекъсната. Първата задача на народните представители е да обсъдят мотивите за вота, а най-рано 24 часа след края на дебатите ще бъде и самото гласуване.
За да бъде успешен вотът на недоверие, той трябва да събере минимум 121 гласа за. Формациите, които искат смяна на властта, разполагат с общо 72 гласа. Партньорите в управлението ГЕРБ, СДС и ДПС вече заявиха, че няма да подкрепят искането. Развитие след шпионския скандал в Руската църква в София, която все още е затворена. Светият синод на Руската православна църква изпрати нов предстоятел. Това е протоиерей Владимир Тиштук. Понастоящем той служи в храм Свети Николай във Виена. Досегашният настоятел, архимандрит Васян Змеев, който беше изгонен заради шпионския скандал у нас, е назначен за началник на Руската духовна мисия в Йерусалим. Руската църква в София е заключена от 21 септември. Словакия ще има стабилно правителство. Победителят на изборите Роберт Фицо привлече два коалиционни партньора и ще оглави новия кабинет. Трипартийната коалиция включва партиите СМЕР – Социална демокрация, Глас – Социална демокрация и Словашката национална партия. И трите формации имат пронационалистическа евроскептична ориентация. След основните предизборни послания на бившия и бъдещ премиер Фицо е и ограничаването на помощта за Украина. Още новини очаквайте след час. Тази сутрин продължава. Добро утро! Очаква ни предимно слънчево време. Днес вятърът ще бъде слаб, по максималните температури ще са между 20 и 25 градуса. В София след обед се очакват около 23 градуса. И в планините много слънце, вятърът там ще бъде доумерен от запад, северозапад. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 17 градуса, на 2000 метра около 12. И на петък 13 и в съботния ден ще преобладава слънчево време в страната. Температурите ще бъдат предимно между 22 и 27 градуса. В неделя денят ще започне със слънце, след обед ще има увеличение на облачността, но вероятността за валежи е малка. Температурите ще се задържат без съществена промяна. В понеделник с усилване на вятъра от северозапад ще нахлува студен въздух. Ще бъде предимно облачно, ще има валежи и температурите ще се понижават. Във вторник сутрин те ще са около и дори под 5 градуса, а максималните стойности ще са едва между 13 и 18 градуса. Застудяването идва, но с него идва и времето за минерални бани и спа. Ние ви даваме идея да изберете разложкото село Баня. Изворите там са повече от 75. Има открити и закрити минерални басейни с изгледи към Пирин, Рила и Родопи. Няма да сбъркате, ако изберете за почивка село Баня. Няма да сбъркате и ако останете с тази сутрин. Хубав ден от мен! Един от развиващите се градове. Аз тук съм си живота изкарала, деца имам, внуци имам, правнуци имам. С първият дворец на културата в България, преди НДК. За мен е родно место с кусурите и хвалебствените слова. Най-хубавия град. Здравейте, в четвъртък сутрин предизборните дебати в ефира на BTV тази сутрин продължават. В оставащите седмици до края на кампанията в открит дебат ще влязат кандидатите за кметове в ключовите градове. Започва битката за Перник. Дебатът днес ще се проведе в два тематични кръга. В първата част участниците ще отговарят на въпроси по най-сериозните проблеми в града, определени от съгражданите им в експресното социологическо проучване на Alpha Research. Ще дадем думата и на хората с техните директни въпроси към кандидатите за кметския стол в Перник. Четирима от тези с най-големи шансове в битката за града са в студиото ни. В последната част от дебата те пък ще участват в кръстосан огън. Участниците в дебата ще задават въпроси един на друг по реда, който определи нашия жребий. Гледахме го преди минути на живо.
А сега е момента, в който ще ви представим и участниците в предизборния дебат за Перник. Станислав Владимиров, Движение за просперитет на Перник. Той на 45 години завършва УНСС с специалности стопанско управление и маркетинг и е кмет на Перник от 2019 до сега. Кандидатът на Възраждане, Радослав Червенков, на 33 години завършва инженерна физика и магистратура по компютърно проектиране и технологии и машиностроене от Техническия университет София. Работи като менеджер в компания, която се занимава с металообработване. Кирил Леонов е кандидатът на БСП. Той на 47 години завършва управление на проекти, финансирани от Европейския съюз във Варненския свободен университет. Черноризец храбър, бил е общински съветник и заместник областен управител на Перник. И последният участник в днешният предизборен дебат, Георги Недев, кандидат на Продължаваме промяната Демократична България. Той на 48 години завършва регионално развитие и геоекономика във Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий, както и политическата академия Атанас Буров. Специалист в международна компания за машиностроене, бил е също така общински съветник в Перник. Ами, време е за първи кръг. Казваме добре дошли на днешните участници. Важен е дебата за Перник, един град, който е не просто близо до град София, близо до сърцата на много българи, е важен и за икономиката на страната ни. Точно така можем да се обърнем като начало към електоралните нагласи, кого биха подкрепили хората в града. Има изявен фаворит в този етап от предизборната кампания. Това е досегашният кмет Станислав Владимиров. Той среща подкрепата на 63% от хората в града си. След него е кандидатът на Възраждане с 12,8% подкрепа. Кандидатът за кмет от коалиция БСП за България събира малко под 9% подкрепа. На четвърта позиция е издигнатият от Продължаваме промяната Демократична България с малко под 7%. Те вече са тук, четиримата с най-големи шансове да станат кмет на Перник. Започваме и с въпросите. Господин Владимиров, на предходните избори ви избраха за кандидат с подкрепата на БСП. Кои партии стоят сега зад вас и кои партии всъщност са част от Движението за просперитет на Перник? Движение за просперитет на Перник се зароди началото на тази година. Група от активни хора с много добра експертиза, квалификация, образование, успехи зад гърба си, изявиха желание да създадат местна платформа, която да ми даде свобода, с която да мога да се кандидатирам. Аз съм се шегувал и във вашите студия, че аз разчитам на перничани и ще се явя от партията на перничани. И този път не съм излъгал. Напротив, тази огромна енергия, подкрепа, която срещнах от тези хора, ми даде самочувствието и увереността да продължа това, което сме започнали. Политически партии зад вас няма? Има и политически партии, но най-важна ми е подкрепата на перничани, най-важна ми е одобрението, което срещам от моите съграждани последните 4 години, особено в трудните моменти, които всички вие достатъчно ги отразихте. Знаете, почнахме с безпрецедентна водна криза, тогава имахме кризи с Бокука, която стоеше малко по-встрани, заварихме огромни задължения в община Перник. Това бяха предизвикателства, които перничани, като едно общо сплотено семейство, извървяхме тези трудни 4 години и това, което срещам като подкрепа, наистина ми даде самочувствието и увереността да продължа напред. Господин Червенков, кажете ни, вие при толкова убедителна преднина на този етап от кампанията, на какво разчитате? Първо се кандидатирам за кмет, тъй като за мен градът е кауза. Аз съм израснал в този град, живея в този град и бъдещето ми ще бъде в този град. Надявам се и моите деца да намерят смисъл да останат в този град, както и всички млади хора в Перник. Това е целта, това е нещо, което искам да постигна. Да дам смисъл на младите хора. Ще говорим за решенията, които всички вие предлагате по основните проблеми, само след малко. Господин Леонов, от победител на предишните избори, сега БСП стои на път да загуби, при това убедително да загуби града. Каква част от социалистите в града си тръгнаха от БСП заедно с вече бившия член на партията и настоящ кмет? Вижте, коментирайки социологията, аз искам да кажа, че господин Владимиров е и кандидата на ГЕРБ за кмет в община Перник и това е една от причините социологията да е такава. Може би, ако се беше явил самостоятелно, резултатите щяха да са други. Така че, а пък и вие имате възможността един от кандидата на ГЕРБ да присъства във вашето студио. Кой е кандидатът на ГЕРБ? Господин Владимиров.
Той е подкрепен от ГЕРБ в община Перник и нека не се заблуждаваме в всичкото това нещо. Що се отнася до това колко хора са напуснали местната структура на Българската социалистическа партия, 82 човека. Ще се отрази ли това на резултата сега? Аз мисля, че няма да се отрази. Целта на предизборната кампания е именно тази да променяме резултатите в социологическите проучвания. Може би на 29-ти съм сигурен, че резултата няма да е такъв. Георги Нелев, вашия основен мотив да влезете в тази битка, партньори в националната власт, част от сглобката са ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България. Вие като какъв възприемате, господин Владимиров? Взимайки им база предишния мандат, преди него, ако изхождаме само от това, да, Перник се развива в последните 4 години, но ние като управляваща партия сме длъжни да дадем битката в Перник, такава каквато мислиме. Не се криеме като колегите ни от ГЕРБ зад гърба на господин Владимиров и смело и с визията си заставаме пред нашите съграждани. Добре, сега ще говорим за визия, за проблеми и по-скоро за техните решения, но преди това да видим кои са задачите, които поставят пред всички вас кандидатите за кабинета на кмета в Перник, хората, които се включиха в проучването на Alpha Research в града. Да, на първо място като основен проблем с 69,7% болници и поликлиники. Това смятат хората като най-важно, което трябва да се разреши, трябва да се подобри в областния град. На второ място социална подкрепа за нуждаещите се с 55% като резултат. Над 52%, почти 53% от хората смятат, че водоснабдяването и канализацията трябва да бъдат подобрени в града. Чистотата в града, чистотата на въздуха и водата е също важна тема, по която трябва да работят бъдещия кмет и общински съвет за почти 52% от хората в града. И следващата задача пред новия градоначалник е привличане на инвестиции и създаване на модерна икономика. Почти 51% от запиталите го слагат като приоритет. А сега и към хората, от които се очакват решение. Господин Владимиров, защо почти 70% от запитаните перничани не смятат, че здравните грижи в Перник са адекватни и добри? Ми всички ние го усещаме. Близостта до София, както е предимство, така и негатив. До голяма степен перничани предпочитат, когато се нуждаят от болнични грижи, да предпочитат болниците в столичния град. Възможности са много повече. Това говорим за държавното здравеопазване. Общинското преди 4 години, което аз го заварих, беше в катастрофа. Профилакториумът ни, което е общинско дружество, беше на публична продан в НАП за 450 000 лева с общ дълг от 1 милиона и близо 200 000. В момента общинското ни дружество Профилакториум, което е болницата ни, няма почти никакви задължения. Изключвам задълженията, които има към общината, но там имаме споразумения. В момента има много добър екип в общинското ни дружество и болницата от дружество, което трябваше да бъде продадено с една уникална и красива сграда на едно уникално място. В момента е болнично заведение, което предпочитат перничани. В двете ни ДКЦ-та в момента се извършват мащабни ремонти и закупуване на техника. А защо тогава го отчитат като проблем хората в града? За държавното ни здравеопазване. Аз за това ви казвам, просто трябва да го разделим общинското от държавното ни здравеопазване. Много трудно местната власт сама, без партньорство с държавата, може да реши здравната карта на България. Може ли повече общината, господин Леонов, според вас? Може, общината може и има начин как да направи повече. Проблемът с нашето здравеопазване е липсата на кадри. На нас в най-близко обозримо бъдеще ще ни се наложи да затвариме цели отделения в болницата. Защото нямаме специалисти. Имаше проблем с педиатрите в града. Имаше скоро проблем, да, с детско отделение и този проблем ще се задълбочава. И именно от това са недоволни перничани. Затова ходят в София. Тук ролята на общината е да отпусне стипендия на млади момичета и момчета, които учат здравеопазване, с ясни, точни, конкретни правила да се върнат и да работят минимум 5 години за своя си град. Да лекуват гражданите, своите си родители и своите си деца. Това според мен е изхода и ролята на общината е в отпускането на стипендии, за да задържим кадри. Как административно ще бъдат ангажирани по такъв начин? И общите приказки, като се говорят в предизборни дебати, предизбори, никой не му се слуша. Казах ви, трябва да разделим общинско, национално здравеопазване. Проблемите, които трябва да решава държавата в здравеопазване, са 30 години и като виждаме не са ги решили. Да си говорим общи приказки в момента, как ще дадете стипендии, да разходвате публичен ресурс. Това звучи доста конкретно. Административно.
Как ще го... Ами има такива практики, господин Владимиров. Погледнете в Дупница, погледнете Благоевград. Излезнете малко от вашата чурупка и ходете в други общини. Не, дайте ги. Ма дайте, хората ги реагират тези практики. Кажете. Какви пари са дали тези общини, които цитирахте? Аз не, в момента няма да ви изнасям лекция. Колко ще струва на Перник това, поне кажете? Далеч съм от... Колко ще струва това на Перник, поне кажете? Ами, вижте, зависи от колко специалисти ще, на колко специалисти ще се отпусне стипендия. Дали има такива хора, които изучават. Това е работа на общината. Това е статистика. Да включим и вашите опоненти в този разговор през призмата на втория проблем, който поставят хората. Липса на подкрепа за социално слабите в голяма степен, защото за над 50% е посочено. Колко са хората в общината, които имат нужда от подкрепа и какво не достига от общинската грижа за тях? Един проблем, с който се заех още преди една година е, всъщност по-малко от една година, е това, че беше затворила детската млечна кухня в града и малките деца нямаха достъп до общинско хране. Това е проблем, който, въпрос, който повдигнах. Общинска кухня имате предвид, която да, потруди, за малките деца, детска млечна кухня. Повдигнах го многократно този въпрос и пред общината, и в общински съвет. Вследствие на което този проблем беше решен и сега вече има детска млечна кухня за малките деца. Друг проблем, който мога да посоча най-вероятно е липсата на достатъчно общински жилища. Господин Недев, нека намесим една тема, която за някой вече е в миналото. Дали обаче е така? Говорим за водопреносната мрежа. След водната криза, която Перник преживее, месеци хората бяха без вода. Това проблем в миналото ли е? Или все още в настоящото затруднява хората? Това е проблем, който върви в момента. Изисква се въпиюща неграмотност да оставиш Перник без вода. Говоря за проблема с язовир. Но... Истинското предизвикателство тук е водопреносната мрежа. Нещо, като тече в момента като ремонти, всички го виждаме пред нас. Аз имам едни опасения. Какви са? Надявам се да не се оправдаят, че след извършване на водния цикъл в града, на места вече по време на кампанията, в самото начало сме, но на места вече имаме сигнали, че ремонта не се извършва така, както трябва. В конкретика водосбора говорите? На дъждовните води, на някои места се пропуска. Всичко това ще лъсне при един малко по-силен дъжд. Пак ви казвам... За Перник или околните населени места? Да, и околните населени места. Искрено се надявам да не съм прав и моето опасение... Прав сте, господин Недев. Прав сте. Улица Рашо Димитров. 6 месеца. 6 месеца се прави водния цикъл. На територията нещо, на Перник което има 600 трябва да се улица. Направи за една седмица. 600. За един месец, извинявам се, се прави 6 месеца. Дори наклона на канализацията беше обърна. Господин Владимиров, може би... Снявам се, че... Трябва да отговорите на това. Има подписка, господин Владимиров, в момента върви на тази улица. И то срещу вас и вашето изпълнение. Съжалявам, че господин Леонов за пореден път не е подготвен. Той рядко обича да чете, по-трудно му е да разбира това, което чете. Благодаря. Това е водния проект, който го изпълнява държавата. Общинските обекти, кой контролира изпълнението, господин Владимир? Които ние извършихме водната криза, където вие много така напоително отразихте, за 6 месеца сменихме 60 км довеждащи водопроводи. И тогава най-лесното беше, че аз можех да възлагам директно. Камерата на строителите ни посочи най-добрите фирми, които са във водният сектор. За 6 месеца 60 км. Може само да отговорите на въпроса на господин Леонов. Дали вие контролирате? И трудно разбираем. Не, контрола на тези проекти ваш ли е? Само да отличим разликата. 60 км за 6 месеца. Това, което изпълнява в момента държавата през МРРБ, е големият воден проект, който се движи години наред. Добър е въпросът, защо стартира точно преди изборите да създаде тази суматоха в града. А господин Леонов, ако вие сте общински съветник, можехте да вземете информация от администрацията, което се каните да управлявате. И тя щеше да ви каже колко писма сме написали на МРРБ, колко сигнали сме подали на МРРБ за това изпълнение, което виждаме всички ние. Но затова се иска малко повече да се чете и малко повече човек да се... Господа, ще продължите да бъдете в диалогична форма. Не, не, само много... нека той да отговори. Да. Искам, за да покажете компетентност, да ми кажете кой е инвеститорския контрол. Аз вас ви питам. Вие сте кмета, при вас почвам проекта, кажете. Не.
Ако искате да кажете, ви обучава... Кажете кой контролира. След 5 часа... Може кажете да кой понесе отговорно за водната криза в Перник, което вие поехте ангажимент в предизборната си кампания. На един кой проект. Кой е отговорност? Без моля ви сте. Тогава не. Общи няма, това не е моля ви гръмки, отново тук говорим за поехте ангажимент. Кажете, в един проект... Кой... Хората, които ви кой... подкрепят, бяха виновни за водната криза? Да ви, кой е инвеститорският да контрол на един проект? Ще си отговорите ли на въпросите? Не, моля ви. Вие, говорите, само кой да е вие инвеститорският контрол на този проект? Отговорете ми, ето виждам, че се интересувате. Вие ми отговаряте на мен кой с въпроса. Попитах ви кой контролира. Според вас кой? Кой контролира? Кой? Когато имаш инвеститор, когато имаш избран изпълнител, когато имаш надзор... Очевидно няма да получим отговор, само че вижте кой иска отговор на въпроса. Аз исках под него отговор. Шапката е ВК холдинга, МРРБ, те са инвеститора, те са контрола. Ние можем само да сигнализираме, което сме направили много кратко. Слушайте внимателно сега въпроси от страна на перничани към вас. Най-големият проблем е близостта му до София. Ми иде да знам Буклука. Много ни е хубав града. Аз нямам проблем. Не ми харесва, че на много места разкопаха са предизборно. Където и да се огледам, всичко е проблем. Кога ще оправите центъра? Ето това, примерно, което беше страхотен паметник някога, стои затворено от 20 години. Кога ще направите нов транспорт, да можем да се предвижаме по-лесно до София, вместо да се чудиме как да стигнем до там. Господа управляващи, помислете за населението на града, на град Перник. И града най-важно. Гражданите описват най-точно проблемите. Кога ще направите нов транспорт, господин Червенков? Имаше такъв конкретен въпрос. Нов транспорт в Перник беше започнат проект за купуване на автобуси. Върви, продължава да се закупуват нови транспортни средства. Но според мен решението между транспорта между Перник и София е в това да направим така, че да привлечем инвеститори в Перник и просто гражданите да не пътуват толкова много до София. 20 000 перничани всеки ден. Това си е демографски проблем. Ако столицата не беше толкова близко до града ни, най-вероятно града ни нямаше до 80 000. Сигурно ще да и почне. Спалнята на София сме чували. За съжаление, това е от производствен център в Югозападна България сме се превърнали в спалнята на София. Как може да се промени това? Чрез подход в намиране на инвеститори в индустрията. Перник е индустриален град. През преговори, как си представяте ролята на кмета в това? Преговори, работа с индустриалните зони, работа с образованието. Трябва да има техническа гимназия, която да произвежда подготвени кадри, които да излизат на пазара на труда, които да могат да донасят по-висока добавена стойност на продукцията, която произвеждат. Хората гледат чисто икономическия си интерес и затова много от тях работят в столицата, но някои от тях търсят и чистотата. Как ще направите Перник по-чист град, господин Недев? Проблема с въздуха в Перник не е нещо, което може да ни изненада. Назад годините винаги е било така. Как може да го решите? В момента дори се започва отоплителния сезон, къде на етап с наши приятели си говориме, започва сезона на който, за затворените прозорци и на инхалаторите. Всяко едно семейство ползва инхалатори. Здравната картина в Перник е ужасяваща. Това е разговор, който трябва да се проведе. Вижте, ситуацията там е, имаме частен субект, който е монополист на пазара. Това е разговор между администрацията, бъдещата на общината, разговор с министерството, разговор с инвеститора. Този ТЕЦ трябва да започне не днеска, а от вчера инвестиции и да започне да работи така, както работят топлоелектрическите централи на Запад. Откъде идва замърсяването на въздуха в Перник и кои са основните проблеми, които трябва да се правите в тази посока? Ами, ако ми позволите, ще кажа с няколко думи. Много говорим за екология и господин кмета е привърженик на чистия въздух, на екологията, но забележете, община Перник зарежда 4 детски градини. Место с екологично чисто гориво газиол, с тежко гориво, с съдържание на сяра над 1%. Трови нашите деца и същото време говори за екология. Има сигнал, лично от мен подаден в прокуратурата в Перник. Това вярно ли е, господин Владимиров? На лов и преди избори
Нали така беше най-много се лъже. Съжаление, поредната фалшива новина. Вижте, това е 4 години. Отношението на бившата ми партия БСП е в момента партия на Корнелия Нинова. Фалшиви новини, пресиране на институции, пресиране на администрацията. Има ли тежко... по начин... Ползвате ли тежко гориво в детските градини? Той сам каза, дал е сигнал в институциите. За съжаление, тези институции се пресират от бившите ми съпартийци, ако може да решат даден казус в определена посока. Имате ли някакви доказателства за тези имам... На този сигнал има проверка преди месеци. Аз доказателства, които вие, господин Владимиров, вашата администрация сте ми дали. Цялата съпътстваща документация. Какви са доказателствата? Кажете ли, защото това е много страшно, което казвате. Ние ще видим съда отделно с него ясно и с госпожа Нинова. А за този сигнал има проверка на РИОСВ преди месеци и какво показва становище, че няма нищо, което вие е в нарушение Корнелия, на Нинова, господа, вървим към финала на този кръг. Сега ще си зададете самия въпрос. Лаура Кьовеши, това ви каза. Какво имате предвид? Защо намесихте пък сега и Лаура Кьовеши? Той казва, че е Кришчен с краставицата. Да, краставицата 99%. Добре, че това и Путин не ви е виновен за всичко. Вижте, това са опорките 4 години. Това е причината да напусна бившата ми партия. Не, тази токсичност няма човек, да който да издържи. Вие сте спокойни за децата в детските градини, не дишат отровен въздух, нали така? Или? Ще видим решението на прокуратурата. Крайна сметка. Ако има сигнал и е пуснат. Няма никакво съмнение какъв е въздуха в Перник. Да, отклони се темата наистина от големия проблем с въздуха, от фалшивите новини на колега. За това гледаме да говорим за конкретни проблеми. Този кръг изтече. И там можеше наистина да кажем конкретни решения, които... А сега можете да се задавате... Ползвайте го в кръстосания огън това време. Време е за кръстосан огън. Сега, жребия определи. Първи, вие, господин Червенков, имате възможност да зададете вашия въпрос към господин Леонов, нали така? Да. Кратки въпроси, кратки отговори. Аз исках да запитам нещо, което всъщност вие в началото дадохте отговор на него, но все пак ще попитам какво се случи със структурата на БСП в Перник, след като се случи този разрив и господин Владимиров излезна от нея? Ами структурата, вижте, постъпката на господин Владимиров никак не беше коректна и морална да ни напусне 9 месеца преди изборите. Наистина получи се едно сътресение, не отричам, в местната структура на БСП, но все пак тази структура и тази партия го създаде като политик, създаде го като човек, какъвто е в момента, колкото и да плюва. Той трябва да е благодарен. Но в момента... Партията не си я плюва. В момента местната структура е консолидирана. Успяхме да се справиме, да се убедиме около кандидат и да се бориме за нашия град. Господин Леонов, сега пък вие имате възможност да питате Георги Недев. Господин Недев, много кратичко. Как ще се справите с огромната корупция в общината, ако дай Боже станете кмет? Първо, за да говорим за корупция, трябва да излезат наистина данни. Повярвайте ми, аз съм част от демократичното общество в Перник от 20 години. Не съм помръднал никога и не съм тръгнал никога назад. Ако има реални данни, ще бъде без компромис. На Позитано са. Там са засекретени. Няма представа. Но, не, в Европейската прокуратура. Нека да излезат тези данни. Има тези доклади, въпреки че господин Владимиров казва, че няма. Възможно е. Възможно е. Ето го доклада, е тук отговора на министъра на финансите. Тук господин Владимиров, ще ви ги дам след. Пазете да си ги прочетете и да не се срамувате. Не си пазете обаче въпросите. Георги Недев пита Станислав Владимиров. Господин Владимиров, моят въпрос е във връзка с сигурността в града. Зачистилите палежи на автомобили, а и това, което се случи лично на вас пред няколко дни. Как смятате и да подобрите чисто сигурността на гражданите в нашия град? Този проблем наистина при перничани е бил последните 30 години. Помним Перник преди 20 години не беше добро място за живеене. Последните години града със сигурност е по-сигурен, въпреки че сме свидетели на инциденти, които са неприятни, включително и това, което ми се случи на мен последните дни. Затова и от около 40 камери, които заварихме в началото на мандата, сега са близо 400 и изпреварваме далеч по-големи областни градове от нас. Създадохме общинска полиция за последните 4 години и звено за аварийна безопасност, което също се включва, когато се налага да връзка с сигурността или катаклизми природни, които трябва да се реагира много бързо. Трябва да се направи повече. Добра работа с МВР, още камери и още по-голямо звено в общинска полиция. Така, а сега вашия конкретен въпрос към представителят на Възраждане, господин Червенков.
Не съм го мислил предварително. Господин Червенков засегна социалната сфера. Да ми каже горе-долу каква е бройката последните години, които са открити социални услуги и какво трябва да се надгражда в тази посока. Сега точната бройка съм сигурен, вие не сте извали от администрацията. Горе-долу кажете в каква посока община Перник работи. Горе-долу. Да не ви, така да не се чувствате удобно сега. Точно число не искам. Смятам, че има какво да се надгражда и в тази сфера. Както казах, трябва да се работи за откриване на повече общински жилища, които да са достъпни за хората. Има сигнали и така съмнения, че някои общински жилища са дадени на граждани, които нямат такава необходимост чак от тях, така че смятам, че трябва тези неща да бъдат проверявани. Вие имате такива сигнали? Да, достигали са до мен такива, но за съжаление само неофициално. Така че тук е момента да спомена. В началото на мандата имаше много злоупотреби с общински жилища. И това е нещо, което трябва да бъде изчистено, за да има достъп до почти на 95% изчистено. Това с общинските жилища, между другото, е много тънък момент, колко трябва да бъдат общинските жилища, защото с този изключително нисък найем, който е от 40 лева, който е далеч от пазарния, наистина се привличат хора, които могат да злоупотребяват. И когато изкривяваме по такъв начин пазара, защото тук трябва да се изчисти кой е нуждаеш се. Наистина тежко болни деца. Това трябва да бъде дефинирано при всички. Точно тук това е тънкият момент. Така че с общинските жилища много деликатно. За другото ми отговорихте конкретика за. Знаете ли колко са социалните услуги? Повечето ги продадох. Да. Около 10. Добре. За последната. Аз искам да ви обърна внимание за общинската полиция. Хубаво създадохте това звено, но тя в крайна сметка в момента работи само за да съставя фишове за неправилно паркиране. Ситуацията, която се създаде на Тева с ограничението на близо 40 паркоместа и ежеседмичното посещение от общинска полиция за съставяне на фишове, е меко казано. Най-малкото като съветник се сблъскате с административните взаимоотношения. Години и половина трябваше да направим договора с МВР. Докато сега се разшири състава, докато направят конкурсите, докато изчистят точно това, концепцията, значи, ние сигнали ще се сблъскате с тази административна мудност. Ние сигнали сме подали за това, за тази нередност и въпреки това общинска полиция продължава да ходи там и да съставя фиш. Ще го обърна вниманието. Така, не, а сега пък обърнете внимание на вашите заключителни 30 секунди за посланията на всеки един от вас. Заповядайте, господин Владимиров, може да се обърнете сега към вашите съграждани. Първо искам да ви благодаря за подкрепата последните 4 години. Най-големият успех може би не е това, че колкото и да беше трудно, перничани се забрахме да живеем като едно наистина общество, което е може би най-големият успех за един мандат. Перник се развива, видяхте и в анкетата, Перник ще продължава да се развива. Перник е с нулева корупция, въпреки че моите доскорошни партийни приятели се опитват да го внушават. Перник в почти няма сфера, в която да няма разлика от това, което заварих последните 4 години. Не е място да се хвалим. Благодаря за подкрепата на перничани, номер 68. Така, Радослав Червенков от Възраждане. 30 секунди започват да текат сега. Както казах, за мен градът е кауза. Град, който искам да дадем смисъл на младите хора да останат. И за мен са важни всички хора в града. Не само тези в центъра, но тези в периферията, както и тези в околните села. Всеки трябва да има достъп до всички блага, които му се полагат. Вода, електричество и всичко трябва да му е достъпно. Затова ще се боря за един по-балансирано развит град. Добре, благодарим ви. Сега е ред на господин Леонов да използва своите 30 секунди и да се обърне към съгражданите си. Имаме подготвен екип за управление на община Перник. Готови сме с работещи решения, с които да започнем още през първите 100 дни от управлението от мандата. Перник ще се управлява прозрачно и с грижа за хората. Знаем как Перник да има работни места, чиста околна среда, сигурност и да си върне традициите в културата и в спорта. На 29-ти с номер 71 в бюлетината. Местна коалиция, БСП, Български глас, Политическа партия МИР. Абсолютно точни с времето. И на финала 30 секунди на Георги Ненев, представител на Продължаваме промяната, Демократична България. Аз на първо място искам да благодаря на колегите за смелостта да се изправят в тази битка. На екипа, който стои зад мене, който повярва в мен. Наистина ни страхотни, млади, образовани хора, доктори на науката, някои на 30 години вече с патенти зад гърба си. Уникален екип, който ми дава увереност да се обърнем към гражданите на града ни, да поискаме тяхната подкрепа и вярваме, че ще направим Перник по-добро място за живеене. С номер 66. Благодарим ви и ние.
Сега отново да кажем за нашите зрители. В дебата използвахме данни от експресно проучване, проведено между 4 и 10 октомври от Alpha Research по поръчка на BTV. То е представително за пълнолетното население с право на глас в община Перник. Използване е сертифициран двустепенна извадка с квота по основните социално-демографски признаци. Ангетирани са 500 граждани. Информацията е събрана чрез пряко стандартизирано интервю по домовете с таблети и чрез телефонно интервю. В следващите дни също така, студиото ни също ще бъде арена на открит дебат. Ще влязат кандидатите за кметския стол в ключовите български градове. От сега казваме само във вторник битката за Варна. Надяваме се, че заедно ще направим най-правилния избор на 29 октомври. Сега се разделяме за кратко и интересното в предаването предстои.